И здравейте на всички хора, аз съм Денис от моят канал и добре дошли на поредният епизод на Resident Evil 8. Продължаваме там, откъдето спряхме, тук миналия път ни сложиха, къде точно не мога го видя. Да, някъде там. Не. Тук имаме чашка. Та чашка миналия път я взех, явно не се е сейвнал. Добре, тук всичко е сейв. Много ми е интересно как ще процедираме сега. Успяхме да се отвържем. А тук мога да отворя. Пау! Това е от демото? Нямам представа дали трябваше да идвам тук. Що не? Там имаше някакъв ръстът скраб такъв. Сега трябва това око да го сложим на място. They taken Rose. Check. Мисля, че мисис Димитреско е като мистер Екс и като Немезис. Такия не тейкват. О, не. Не тейкват никакъв демидж. О, не. Чекай се. Нещо идва! Това е баси мизерията, брат. Коем си? Трябва го щупим това. Отивам си. Та симпатяга май не остай. Това тук е нашата симпатия, аз обаче не е зла. Добре, много се радвам някак, че не му излезе от там. Ако нещо дойде тук, ще му вкараме една
помпа в главата. Пак чувам някакви работи. В много патрони ми дават тук. Срещиш като Димитреско ли ще има? Тук трябваше да ги... Това като в гъст тук, бе. Тук щеш да има от тези симпатиягите. Само да си подготвя. Брат. Кандидатс. Ирина, Михайла, Уис, Ингрид. Извинявам се. Чо? Изрут. Маля, те не умират ваншот, ужас. Чакай малко. Пайп бомб, окей. Излизай! Никакво желание нямам си хъба патрони, чо? Това го помним от демото, да. И тук май свърши демото ми миналия път. You stupid man thing. Oh, Chaya. I feel no pain.
Как ще убием, какво правим? О! I won't forgive you. You bastard. Чае! Трапиме нещо бързо. Как да убия тя, не... Трябва на светлина да ходим. Абе, изрото с тема, бе! Я стой тука. Нет, нищо не мога направи, как да убия? Тя тама за кола ужас. Тя умря. Останах без патрони, това е супер хубаво. Са трябва да отиваме тук догоре. До тази стаичката. Кортиард. What the fuck this shit is? Добре. Къде ще е това кортиард? Някъде навънка. Бър, чакай се, това май... Беше това там. Та остая ли ма? Уоу, ха. Врата... Това изглежда подозрително. О! Димитреско. Done to my daughter.
Бате, това вътре има кръв, бате. Това е някаква супер шумна стаичка, не знам какво правим тук. Та ще я сръщаме всеки момент. Дедент. Това е гънпаудър, аз. Ужас. Бата, тук трябва да правя нещо. Цеф у нас-то! Тук трябва да се прави нещо. С разходства. Зам. Тук някакви схемички трябва. Та картина нещо. Тук... О! Добре, тази явно трябва да завъртим на тук. Трябваше ли да стане нещо? Тук... Women are blind to male advances, but the poor show take their chances to give their award, their bound to sound. So that soon the line may flow. Нямам представа, чакай се. Бате, какво трябва да направим? Ма виж, това държи някаква чаша, т.е. Да знам. Така. О, да! Отваря. Ще играем още малко и ще спирам да такова. Автока Resident Evil 7 вайпс смаза. Това е много надолу. Куза. Това ако го щупаш ми да емеш? Да. Нямам...
А, си знах. А той то някъде отиде си изпува. Патрони, yes. Мале, толкова го очаквах то. О, чакай малко, тук трябва, имам някакви схеми да барикадирам. На те хитбокса им е много лесен, by the way. Чакай малко, бе, печага. Бам! Те ще ги избия всичките, брат. Там имаш още нещо помежду другото, искам да го видя. Няма явно. Мислех, че има такъв кутийка така. Явно не. Защо е това го барикадирам? Никаква армия ли ще дойде? Майде да не смея се почеша много грубо. Чакай, чакай. Оу! Найс! Са вече сме горе. Как не ме виждаш? Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him... No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down. To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done.
Ами, това ще бъде края на този епизод, хора. Дано ви е харесало. Аз бях Денис и ще се видим следващия път. Чао, чао от мен.